Коста е тук, аз съм Челбеге. Днеска снимаме в Open PvP и ще цикаме малко PvP. Да. Преди малко фрейкаут, да ви покажа какво става. Фанахме няколко хакера, трима бяха. И точно за 5 минути трима хакера банна, това е много добре. Аз само го казах кои са хаковете. И двамата слизахме да правим нов едно и третия хакер, който заловихме, беше Клистон. И хубаво, че фрикаут беше там да го видя. И те убихме ги. Този клип го снимам за трети път, защото в рапса ми първия път се правя, втория път стана клипа 20 минути и нищо не правих. Тук имам една фул база, която я взех от там. Тъй канала на фрикаут е... It's low fest, мисля, че беше. Ще го намеря и ще го сложа в описанието. Канала на Owner е... мисля, че същия като и тос. Като скайпа му, нали, това е скайпа на сервера. IP-то ще го има в описанието, защото бях обещал в първи епизод там да да поставя IP-то, но не мога да пиша в коментарите временно. И затова ще го сложа в описанието за този клип, да влезете. И да се забавлявате, сервер е много як, админите са разбрани хора. И да, влезте там. Як е сервер. Те. Тука съм бе. Добре, сега мога тук с вратата бе. Се опитам да покажа всичко, което мога. Въпреки, че не съм много добър. От PvP е сервера. Аз съм просто с по-малко легови да може да е по-яко. Някакво по-хард такова. Дупка пъти ли ма съм мъта. Той е с брава. Тука съм мъта. Бой. Пак нига. Той сега си изменил сета. Аз нямам втори сет. В смисъл имам, а той иска без до края. Бой! На колко ли остана? Трябва да се опитам да изкарам. Тука, но няма мога. Бой. Айде бе. Бой, то направо. Тука, добър на плюте.
Поне един. Охо, дела банана! Доктор Банан. Трябва да го заснема и този печага, защото той е хак. Сега се взема малко сетове. Ще гледам клипа да не става много дълъг, защото няма да мога да го кача лесно, в смисъл се кача сигурно 5 години. А ние не искаме това да става. Сервера. Аз играя от 4 дена тук. Тук, мисля, че 4 дена. Май. Толкова си някъде. Там някъде. Окей, сега си вземем и такова изстрелники отиваме. Пак. Всичко стрелники. Сега ще гледам да не умирам. Защото сега бях просто с по-малко айтъми. И искам да влява в топа, смисъл, не че аз не съм дел, имам предвид на второ или вече да си изпроса първо място. Трябва да ходя да втегна PvP. Аз само тук играя, нали, просто няма смисъл в други сервери. Тук си е много яко и ще играем докато, не знам, не знам докато, кога. Яка сервери и като цяло, нали, искам да се извиня втори път за лошата графика на клипа, но правя го за вас. Не че ще има много показвания клипа, не ми е за показванията. Просто влезте да се видите. Ами какво? Ще разкам да се плея с фулбразата. Колко хора има? Опа! Сладо. Тука съм бе. Разбрава съм. Мисля сега да се оставя правата. Са приплял малко с нея да кликем. Това е. Айде, Герги. Герги. Ой, ладно ли? Бай, бах ти зюрда как се заклещи към мене. А нямам да видя ляда. Ще мога да се обръщам. Да имаш и лава тук някъде. Слего или се? Майко бахче. Няма да вляза там. Не искам там. Там е. Окей. Бăi, не може да се оцелим двамата, не. Трябва да ям лекс, сигурно. Бăi. О, без каска! Не! Сега сигурно си вземи каска. Сета имаш тебе, маняк. Бах ти пича как се смени сета. Как да извъка. Само той ще му опора, аз няма да мога. Не бе, не това не димиш бе. Това е много тъпо.
друга айтемче. Оставам без панталонки. Омага! Какво му удари, бе, човек? Като че ли го убих, той му удари, не знам. Ето, брат. Окей, тази брата свърши добра работа. Добре, хора, това ще е от клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, лайквайте и каквото искате правите. Чао!